крепост Хачбурункале, село Ботево. Късноантичната крепост, наречена Хачбурункале, се намира на 4 км северно по права линия от центъра на село Ботево, на носообразното възвишение Хачбурун, притока на Суха река и нейния приток Света Марина. За нея пръв съобщава Карел Шкорпил. Укреплението има приблизително вид на трапец. Южната му част има равен терен, а по-голямата му северна част е със среден наклон на север. Въпреки системното извличане на каменен строителен материал в миналото, крепостните стени си личат сравнително добре. Най-пострадал е югоизточният ъгъл на укреплението, където трасето на южния и източния зид се проследяват в негатив. Източният ъгъл се охранява от издаваща се на юг четириъгълна кула. Югозападният ъгъл има още една четириъгълна кула, също издаваща се на юг. На южната страна има още една четириъгълна кула, която се намира в средния сектор на стената, изнесена леко на запад. Трасето по южната стена е леко извито в дъга с дължина 124 метра, като се състои от три праволинейни отсечки, от които средната е с най-голяма дължина. Главната порта се е намирала в една от чупките на около 15 метра от западния фланг на зида. Пред южната крепостна стена е била изградена още една стена – протехизма, издигната на 15 метра пред главната стена. Тя точно повтаря конфигурацията на основната стена, като отстои на 5-6 метра от челата на кулите. Връзката между двата зида е посредством къс напречен зид на западния край, като такъв в източния край не личи. Пред фронта на протехизмата в скалата е бил прокопан дълбок и широк ров. Северният зид с дължина 51 метра също е имал протехизма. Тя не е успоредна на основния зид. Западният си край отстои на 8 метра от основния и на около 15 метра в източния си край. Протехизмата достига до северната крепостна порта, разположена на около 10 метра от североизточния ъгъл на крепостта, но не продължава източно от нея. На северната стена не се забелязват следи от кули. На източната и западната стена с дължина съответно 153 и 146 метра също няма следи от кули. Целият терен на крепостта е гъсто застроен. Построена е в първата половина на 4 век и е съществувала до края на 6 или началото на 7 век. Стратегическото й положение осигурявало перфектни условия за водене на далечни наблюдения и контрол над гъсто население през късно римския период район, както и умело проектираната и прецизно изградена укрепителна система предполагат военен произход на укреплението. Площта му е 16 декара и следва да бъде определено като кастел, а функциите – военно-полицейски. По-късно през 5-6 век кастелът вероятно е придобил облика на укрепено селище, но запазва функциите на важен стратегически опорен пункт.